Здравейте, отново Майнкрафтъри, както някои казват. Днес мисля да играя в един сървър, а, наречен Mineplex, или както там искате го казвайте. И нека да започнем. Така, вътре сме. Първият клип там, представянето, ми беше в този сървър. Вижте какво е кучи. Кученци по-скоро. Добре, и днеска мисля да... Тук ще да играя. Да. И днеска мисля да играя в survival game игрите, survival геймовите или там както се казват. И само отида и искам да играя на това. На те дясно. Опа. Добре. Странно. Де бяхте? Ето и. Не. Ей ги. И да започваме. Що бе? Що би джаном? Ето. Докато чакаме, може да кажа нещо. Ето. Още 17 секунди. И то сервер много ми харесва. Пише се точно както и там. И в тази игра трябва да ви стоите на едно място, както сега. И трябва да вземете това нещо, че стоите, а горе вие има времето и сега, точно сега почваме. И всеки трябва да вземе всичките буквочи, че стоите. И най-хубаво да се бяга. И като се избегнете, ето, почва да ме бият. И трябва ти да бягаш и може да откриеш пътя си често и ако намериш меч, ето някой умря, даже 3 са вече. И открих често. Той ли? Да. С пистъра можеш да си направиш барикада. Не мога да се чупат блокчета. Не е зле играта. Може би... Може би ще снимам на... Не на такова. На... нещо като поредици. На синглплеер. Не, молеца, не. Не, гледай го сега. Мама ти дай. Не, молеца, аз играя. Снимам. Умрях, да, точно тук умрях. Май, да. И много лесно да те убият, могат още в началото. И вече, още 14 има, които са живи. И нека ви покажа той. Само да се включа на Optifine. И може леко да лагва сега. Не, всъщност не. Само да е нещо, да. Това е мапа. И дали мога да франчествам? Не. Защо пък? И те може го съм да потрепера, защото не знам, има сценична треска. И това ми е един от... Даже втория ми клип, де. Може да го гледате като за трети. Може да не съм го чул още. Обаче пък може да го гледате. И да, мисля да тира от друга игра. Харесваше ми една... Де бяхте? Класическите. И...
Кой бойди са? Виж каква глупост сега прави. Не. Гледай го, е! Класически ти имаше едно да такова, да нарисуваш моето нещо и там ти го отгатва там Майнкрафт или нещо такова. Обаче не знам, не ми се играе сега на това. И да, това беше едната игра. Много съм радостен, защото първият клип успя да го кача, защото много дълго време се опитва да го кача, обаче все пак аз не успявах. И днеска го качих. Тоест, когато снимам клипа, там първия. И, чайте малко. Това е друго нещо. Пишете в коментарите дали се чувам добре. Ако трябва нещо what the fuck. Ако трябва, ще го направя. Какво е това пък, дяволите? Прасета! Много ми смешно. Охо. Само... да. Най-накрая видяхме нещо. Къде ми са той Games. Който и да е Games. Виж че го е, виж колко... Левокъв... Тъп изглежда. И да, той ме стара за този епизод. Когато играя на сингъл плеерите, може би ще ги снимам по половин час, защото иначе не мога да ги конвертвам. И да, това беше всичко от мене. Харесайте, абонирайте се и пишете коментари. И